Съветваме ви да гледате този клип с родител, защото може да ви травмира. Емил Конрад или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Конрад. Нека махнем буквите Р, А и Д. Знаете ли какво се получава? Точно така, с кон. Конят пие вода. Водата е синя. Знаете ли кое също е синьо? Точно така. Легото. От лего може да се направи всичко. Но най-вече от лего се правят или оменатита. Какви алчни хора сте вие, бе? Ще донеса още доказателства тогава. Емил Конрад е писал книга. Знаете ли кой друг също е писал книга? Адолф Хитлер. Виждате ли общото между Емил и Хитлер? И двамата имат буквата И в името си. С буквата И започва думата игуана. Игуана. Игуаната е зелена. Триъгълникът на Илиоменати също е зелен. Време за висша математика. Хитлер има 6 букви. Хитлер има 2 ръце. Емил Конрад също има 2 ръце. 6 делено на 2 е 3. 3 са страните на триъгълника на Илиоменати. Случайност. Не мисля. Емил Конрад е Илиоменат, потвърдено.